Лекси! Ало! Как си, Лекси? Добре, ти как? Къде си? В нас. Така ли? Какво правиш? Ами нищо ти. Аз слушам музика. Каква музика слушаш? Бон Джови. Коя песен? I'm a cowboy on a steel horse I ride. I'm wanted, dead or alive. Много Ти? яко. Да, ти какво правиш? Аз слушам музика. Коя песен слушаш? Тирбушона. Вратка, вратка, кофти батка, кофти тръпка. Добре, Лекси, след 5 минути пред нас. Да, Трябва да нямаш ли покажа. телефон? Да, как познаваш, когато имам нов телефон? Трябва да видиш новия ми iPhone 5C. Да, бе. Да, жълт е. Не ти ми. Да, чува се много добре. Наистина работи добре, Това е като за супер iPhone. Ха-ха, къци! Гледай Много ти сме духовити работа. днес. Да, знам. Айде, Лекси, след 5 минути пред нас звъни на Вики. Добре, си звънна. Чао, Лекси. Цяло.